Честит празник! 1 ноември. Мои стихове. Общо български празник. Официален за нас е 1 ноември. Не влизам в час, учителка бях. В часа си не спах, майка, будител, добър учител. Зависима бях и още съм. Свирих и пях, бях вътре и вън. Стихови проза не са моя грях. При мен не е полза, на други се смях. На хора с мечти далеч от реалното. На хора с вражди, с творби в тривиалното. А нашите будители и просветители, с днешните млади нередовни учители и просветители нямат доперна точка. На всичко българско са дали отсрочка. Без точки, без запитаи, без главни букви и днес ни свари празника честваш памета на будители. С национален дух народу учители.